Здравейте! Аз съм Лютинка от село Лайка. Току-що се събуждам, наметната с европейското знаме в нашата секция в община Долни Ръб, избирателна секция, в която вече трети ден спя, защото брояхме бюлетините няколко пъти, нали, за да сме сигурни, че отново нашата партия ГЕРБ печели главоломно изборите с изключително голям процент от изключително големия процент на българите, които са гласували 9% от правото на избирателите. Така че сме горди с тази тежка и много трудно извоювана победа. Тъкмо се зарадвахме на победата и на това какви прекрасни хора ще изпратим отново в Европейския съюз. И дойде покъртителната, унищожаваща новина, че Цветан Цветанов подава оставка. Всичко мога да преживея, всичко, но тази новина просто ме съсипа, съсипа ме. Но успокоителни съм от няколко часа. Не мога да спя, не мога да си почина. Победата ни е сладка. По този начин напускани. Напускани най-ценния кадър на ГЕРБ, който втигна ГЕРБ на краката и го поддържа и осигури всяка изборна победа. Не е честно това. Е коректно от господин Борисов да го изрита като мръсно коче. Не, той толкова направи за партията. Чакайте, че ми се разтопя сърцето. Той толкова направи за партията, че заслужава не един, а 10 апартамента с много повече тераси. Ние избирателите сме благодарни, защото благодарение на него нашата секция винаги печели. С инструктажа, който ни дава, винаги печели. Но явно такъв е живота. От друга страна, добрата новина е, че господин Пиевски се завърна в родината, оттам откъдето е бил и вече е на работа в парламента. Надяваме се поне той да замени достойно нашия неприжалим Цветан Цветанов. Лютинка от Долни Ръб е тук. Само че в лицето на авторката си Татяна Кристи, която за втори път е нажива в нашото студио, иначе все по скайпа през океана се чуваме и виждаме. Здравей, Татяна! Здравей, Люба! Известен блогър е Татяна, журналист, преподавател е в Щатите, където живее, в Калифорния, експериментатор е обаче и в сферата на политическата сатира, нещо, което много трудно се отдава и рядко се среща, особено на българската политическа сцена. Автор и на собствено шоу, което ще бъде представено утре вечер. В City Stage под надслов сатирична дисекция на болния разум. Сега, за да сме актуални, кои са най-така злободневните прояви на болния разум в България, според теб? Освен тази мелодия траурна по оставката на Цветан Цветанов. Аз ако трябва да ги изброявам, ще отнеме време цялото интервю. Всеки ден сме залети с нови скандали, нови изненади. Кое е най-злободневното? Аз ще цитирам един американски журналист, който изследва щастието. Той се казва Ерик Уайнер. Между другото, Уайнер на английски, ако се преведе, значи оплакващ се човек. Това му е фамилията. И той изследва щастието. Включително и България. И за българите той казва, че един феномен, че те са щастливи в нещастието си. Или обичат са нещастно щастливи. Тоест, това е един оксиморон. Тоест, те може да не са нещастни, но въпреки това изглеждат щастливи. Така че на въпроса ти, кои са
Какви са нещата? Като се започне от субсидията, с която ни удариха сега. Днеска вече като, честито. Да, като минем през скандалите с репресиите на медиите. Всъщност това е най-голямата и най-страшната новина, която е индикатор, показател за сриване на гражданското общество и потапането наистина в един истински авторитарен режим, за който, с който и да говоря тук в България, дали журналисти, дали други интелектуалци, въобще хора, които се занимават с медии, те ми казват, че никой не са могли да си представят, че ще станат свидетели на такова, на такова мракобесие. Популизма, който изведнъж започна да се лее от всички страни на политическия спектър. Всички изведнъж станаха раздаващи се популисти. Всички обещават, да, всички обещават на народа блага, на народа неща без пари, без, разбира се, да му казват, че всъщност народа ще плати много скъпо за този популизъм. За пореден път. За пореден всичко това път. Не се случва изведнъж обаче. Да. Тук сега берем плодове от много дълги усилия на такава победа, нали, в кавички. Обаче искам да те попитам, защото ти на кръстопътя между сериозния журналистически анализ, доста остър, доста безпощаден в твоя блог и политическата сатира. Как оценяваш, например, това днешно решение за партийната субсидия, едновременно угода на искането на референдума на Слави Трифонов за 1 лев, което е унищожително, и едновременно угода на веселия Делян Пеевски за отворено така наречено финансиране, т.е. всеки на когото му хрумне да си купи партия, да си я купи. Как оценяваш това? Сега аз, може би, имам малко по-различно мнение от твоето относно референдума на Слави. Аз мисля, че той беше координиран с власт имащите. Това че е не е бил спонтанен. Че целият този референдум и цялата негова кампания е била координирана по един или друг начин задкулисно. Тоест, аз... това е мое лично мнение. И не мисля, че той ще се извини или ще се почувства виновен от това, защото аз не намирам Слави за дисидент или някакъв опонент на статуковото. Поне неговите действия до този момент не показват категорично, че е такъв. Относно рязането на субсидията, защо точно сега? Защото моето мнение е, че България стана много видима на международно ниво, особено в Европейския съюз и не само, с безбройните си продължителни скандали. Един след друг в България се осветляват безумна корупция, репресии над гражданското общество, репресии над журналисти. Мислиш ли, че това има международна гласност? Има, за съжаление не е достатъчно голяма, но има. Ако четем чужди издания в Щатите или в Европейския съюз, определено се отразяват и немски, американски, и британски. Тоест и скандала с Пеевски, с неговото евродепутатство и с неговото отсъствие от живота в България, политически и всякакъв, бидейки един фантом, той беше направен... значи, ДПС предложи един фантом и един фантом беше избран. Благодарение на гражданските организации, тук Боец и други, това стана достояние на международната общественост. Тоест, той за това се домъкна тук и започна да се появява. И тези хора започнаха да симулират активност. И каква активност могат да симулират такива хора? Естествено, див популизъм, от който те не губят, разбира се. Защото, както и ти спомена, субсидията от 1 лев е безумие. Тя ще... Самия Пеевски нарече това див популизъм. Кое? Субсидията от 1 лев. И предложиха отвореното финансиране. Въпросът е, че което тук... е, много което бързо... е същото. Роличките бързо се сменят. Има едно адски бързо прескимбичване на, от едно състояние в друго, от едната страна в друго. Пумпа ли? Човек започва да се обърква. Ма те си подават топка един на друг. Дори и ДПС, и да като не ни е бил скоординиран референдума на Слави, защото той наистина, аз съм свидетел, той събуди много хора, много надежди. Дори и да не е бил координиран, по този начин беше употребен. Което е много страшно, защото започваш да губиш смисъла на истинските роли, на същността. Не знаеш кой е.
Затова казвам, той, че този човек, ако наистина е станал неволно жертва на цялата тая машинация, неволно или вол, нищо друго не му остава, освен да изпадне в дълбока екзистенциална криза или да се гръмне с патронина. Съмнявам се. Той, нали, партия може би ще прави. Не, никой не знае отново. Никой не знае. Логично е това да се очаква. Въпросът е, че всичкото това, за което ти говориш, над което толкова успешно се подиграваш в своите кратки етюди, през образа на българския манталитет, така да кажем, се повтаря и повтаря и повтаря и повтаря. Защо Борисов е без алтернатива? Как е възможно такова нещо? Ами защото, както ти каза, постепенно ние имаме превземане на гражданското общество с една квази демократична партия, с претенции за демократи. С претенции за европеизъм и така нататък. Сега, първо причината за тази трагедия, която преживява българското общество, е, разбира се, липсата на лустрация. Това истинската демократизация в началните години на прехода, каквато направиха други държави, нали, на бившия източен блок. Демокрацията никога не поникна по начина, по който ние очаквахме, и за съжаление ние не очаквахме, че тя до такава степен ще бъде извратена в олигархия. Защо се случва това? Според мен никога в България не е имало медии, които да възпитат в крайна сметка едно често чувство и да образоват всъщност зрителите. При тази медийна информативна завеса, защото тя е, особено сега, хората, които дори да искат да се информират, не могат да се информират или не знаят как да се информират. Те или биват... вече не им пука. Или вече не им пука, защото наистина инерцията на едно и също на тях е умръз. Тоест, това е една ужасна статичност, нали, с две, с три постоянни партии, които непрекъснато се сменят. Учудващото е, че във всички наши съседки и не само, нали, народа се надига по един или друг начин, поради ужасни законодателни промени или поради скандали с корупция, излизат масово на улицата. В България хората се оплакват непрекъснато какъв е ужасен живот и виждат много по-ужасни неща в България, отколкото примерно в една Чехия или в една Румъния или дори в Словакия. Това си го обяснявам в момента, това, което се случва, с много агресивната хибридна война, която води Русия на наша територия. Наистина говорим за купени политици, купени партии, се води една невероятна кампания срещу Европейския съюз, срещу демокрацията. Деца вика елита, който ние очакваме, интелектуалния елит, медийния елит, него го няма. Те говорят в повечето случаи различни братвежи, противоречиви неща, перфидни. Перфидни с цел точно да се обърка, заблуди населението и да му се разстрои фокуса. Защо? Кажи ми, моля ти се, какъв е интереса на Русия така упорито да води своите хибридни сценарии? Тук и те така успешно да хващат да киш. Защото аз чувам в момента кикота на всички тия, които ще кажат: айде, тая, айде, русофобката, бегай се от тука! Аз не мога да съм русофоб, защото майка ми е рускиня. Така че те, които ми кажат, че съм русофоб, са... Така ли? Не са информирани, не, да. Ето правда. Да, така че аз съм обективен путинофоб. Да. Това иска, нали, разлика. Въпрос е в това, че на хората, така, редовия българин, не ще да повярва, на неврологична почва изглежда, че тук се работи здраво, за да няма алтернатива, народа да е абсолютно изпокаран по най-различни фундаментални въпроси. И не само. И да няма избор. Да се въртат едни и същи монети. Ези, тора, ези, тора. Какъв е на Русия келепира от цялата тази работа? О, голяма я келепира, защото България е най-уязвимото звено в Европейския съюз като държава, защото е с най-разклатена
демокрация и гражданско общество. Ако кажеш, виж, той и Орбан е авторитарен лидер и така нататък, но с Унгария Русия няма такава историческа връзка, както с България. И тази историческа връзка Русия непрекъснато я бута в съзнанието и в очите на българите, изисквайки благодарност за това, което тя е направила. И това през тоталитарните години практически ни е било набивано цял живот, че ние трябва да сме вечно благодарни на тази държава. Това нещо е останало много дълбоко в съзнанието не само на възрастните хора, но и на по-младото поколение, просто ние, защото нямаме обучение в училищата за тоталитаризма. Какъв е бил комунизма в България? Хората навън изучават. Ето, отидете в Балтийските републики. Има изучаване. Нали, какво учат е бил? Се, какво е живе? Какво? При нас, ако има, то е много повърхностно. Малото поколение не знае за това. Малото поколение с едни мантри, получава мантри от медиите и ги повтаря после тези медии. Имаме един премиер, който се опитва за сега толкова успешно да седи на два стола между Путин и евроатлантизма си. И единствено, че седи заради евроатлантизма си, защото сме европейски и също сме член на НАТО, защото идват евросубсидии. Тази ли е причината, поради която и опозицията или е фалшива, или е толкова хилава? Например, ето това, което се случва в БСП. Някои се заливат от смях, много се забавляват. Ага. С една оставка на Корнелия Нинова, която тя уж подаде, пък после си оттегли. Той е същия тип салто морталета, които и премятаници, които бележат целия ни политически живот в момента. Казваш едно, твърдиш друго, правиш трето. Но БСП казват, има опасност да се разцепи. И това вече би било краят. Би бил краят. Краят ли ще бъде? Не, в никакъв случай, поне за сега. Това е моето мнение. Или една пропутинска формация. Да, и ти каза опозиция, нали, аз бих сложила в кавички, БСП не е никаква опозиция, БСП е част от Стъктуковото и това всъщност пролича в речта на Корнелия Нинова пред конгреса им, където лидер на партия директно заявява, в нашите редици има олигарси, които искат да купят партията. В нашите редици има рекетьори, които искат да подкупят как да гласуват хората на конгреса. Тоест тя казва, че в партията има бандити. Нали? И те са там. Че тези хора... И, нали, и тя каза, няма да ги назова обаче. Не ги ли назовали, не споменали? Да, може би не вече. Но ние каза, ги знаем кои са. Например, Гергов е звеното, свързващото звено между ГЕРБ и ДПС. Той се съществува прекрасно с ГЕРБ. Само получи дупката от Варна. Да, за дупката за от Варна си милиона. Да, получи един подарък, който е необясним за гражданското общество. Това са хора в така наречените отцепници там. Това са мултимилионери. Това са олигарси. Тези милионери, които говорят нали, за равенство, братство. Ти чувала ли си да правят някаква благотворителност? Тази дупка, нали, този Гергов, тази дупка можеше да направи едно добро за социалистическата кауза? Може би, можеше да я подари на Глада, щеше да има плоча за него, с неговото име. Нали, можеше. Тези хора живеят в някаква абсурдна фантазия. Той е консул на Русия, струва ми се, в Пловдив. Моля? Гергов. Няма руски значи. Консул. Да, почетен. Руски почетен. Руски. Да. Тоест, Нинова признава, че в партията има хора, които едва ли не нарушават закона. Нали? И ти какво правиш? Аз признавам се, че партията има абсолютно корумпета и рекетьори. В БСП те ще се разберат. Значи в БСП има борба само за власт и позиции. Там няма особено идеологически разногласия, освен за власт и позиции. Така че те ще се разберат. И интересното е, че в местните структури, сега тя твърди Нинова, че е поддържали, на евроизборите местните структури пък бламираха и нали, бяха против нейния списък с евродепутати. Да, да. Нали, някаква такава шизофренна ситуация се получава.
Ефтин панаир. Ефтин селски панаир. В момента наблюдаваме това, което става с БСП. Ще се оправят. Те ще имат една константа. Мислиш, че ще се оправят в края на краищата. Защото колкото и да е лаконична в изреждането на причините и на имената Корнелия Нинова, все пак там това съществува. Станишев беше направен опит той да бъде махнат от европейската листа. Те, за съжаление, не признаха, че той оглавява лобито на Пеевски в тази партия, за което има аргументи и доказателства. Нищо не беше казано. Защо те да се оправят? Тази зловредна роля на хибридните войни и на домлъвките всъщност може да довърши започнатото. Съмняваме, ако се разцепят. Те няма, ако се разцепят, първо те няма да имат електорат. Електората ще бъде разочарован. И тогава Борисов е на път да повтори феномена Живков, както твърди една от контролираните медии. И при това съвсем насериозно. Ами той в момента е феномена Живков, ако питаш мене. Той е емулация на Живков. От гледна точка визия, говор, популизъм и претенции за авторитаризъм. Ако в такъв смисъл. Въпросът е, че той все пак е само 10 години, а остават още 20 и кусур, за да покрие рекорда на Байтош. Да, надявам се това да не се случи, наистина, защото ако тази трагедия се случи, Господ да пази България. Добре, защо една разумна, прозападна партия тук не успява да завоюва доверие? Защо? Прозападна, проевропейска, в смисъл на ценности, на фундаментални стойности, които се отстояват. Защо не успява да спечели? Защо губи? Поради глупости и егоизъм. И липса на достатъчно морал на хората, които многократно са се опитвали да правят различни проекти, събирайки се, разделяйки се, сливайки се и така нататък. Тези хора се опитват да правят политика по начин, в случая говоря само за десните, от 90-те години. Да, мисля, че този модел наречен. ще работи. Не. Трябва напълно смяна на парадигмата. Трябва да разберат, че с много малки партийки, с коалиции, нови коалиции, за всеки нов избор, за всички поредни избори, те няма как да се припознаят с електората. Електората дори, и те трябва да се борят за широкия демократичен електорат. Не само за бутиковите, там няколко хиляди от едната група, няколко хиляди от другата група. На тях им трябва имиджмейкинг, имидж лого на едно голямо цяло, с което всеки демократично настроен човек да се асоциира. За да стане това, първо, че те трябва да се преструктурират, да имат съвсем друг подход за правенето на партията, но също така и поведението. Те трябва да слязат при народа и наистина да вършат много повече работа. Знам, не е лесно. Знам, не е лесно, но граждански организации, в случая БОЕЦ, медии и така нататък, вършат много повече работа от тези коалиции. Те трябва да работят в тандем с всяко живо зрънце на това продемократично общество в България. Какви хубави, успешни опити, примерно организации, малки формации като БОЕЦ, независимо от тяхната ефикасност, в пускането на сигнали в атаката спрямо институциите, да бъдат имиджово унищожени. С лекота се случва това. Много лесно може да бъде съборен репутационно някой, който има претенция да бори този режим. Защо това се случва с такава лекота? Отгоре на всичко това, което ти наричаш народ, масово не се интересува от политика. Не се интересува. Като, ти какво правиш? Какво говориш ти, бе, като ги вида, нали, по улиците, по пазарите? Ма не е та политика. Не ги гледаме вече. Лъжци са всички до един.
Как да се преборим с това? Ами, явно трябва критична маса и критична точка на завиране. Явно тази точка в България не е стигнала. Аз не знам кога може да стигне. Може би е прекипяла вече. Или пък може вече да е... Не, надявам се все пак да има някакво гражданско общество, до което да му пука, че България се обезлюдява, че България настъпва, нали, доста мракобесна автокрация. Това наблюдаваме в момента. Нали? Просто когато казваш, и трябва да се защитават, ето както в Русия застанаха всички медии зад този журналист, на който бяха подхвърлили наркотици, били, арестували и така нататък. Аз не съм виждала тук медии да застанат енма заедно за някаква кауза, а би трябвало... Заставата му един за друг, по приятелска линия. Браним се ние тук, нашия приятелски кръг. Вие кучета ви яли и така нататък. Това е... Да, трябва цялото гражданско общество да е по-активно, включително и, и демократичната общност, която аз бих искала да бъде дясноцентристка. Аз не искам да я наричам дясна, защото в коалицията Демократична България, нали, имаме и ляво крило, в крайна сметка. Така че това ляво-дясно вече е размито понятие от гледна точка на ситуацията в България. Добре, да не се ли отчаиваш? Ти си много упорит човек. Гледам те с настойчивостта на картичка. Как продължаваш да произвеждаш своите сатирични миниатюри, да атакуваш болния разум, менталитетните изкривявания? Това означава, че ти си вътрешно някакъв оптимист страхотен, който казва: о, омръзна ви политиката, защото е измамна. Ще ви штурмувам от другаде. Ще ви атакувам в собствените ви дефекти и щени. Това ли е проявата на борбеност, която ти препоръчаш да се сменят езиците? Това е един канал, нали, който липсва в България, нали, политическата сатира, който изразява от една страна моето отчаяние, от друга страна ми доставя и удоволствие. Той е като терапия за мен да го правя това нещо. Но това е някаква, макар и на много малко такова, на малко теренче, защото не е професионално, но е конкуренция на единствения монополист на политическата сатира, който се нарича Слави Трифонов. Тази политическа сатира, която е отглеждана от различни, знаем през годините, поръчители, сега да не ги споменаваме. Аз не съм го гледала, не мога няма да коментирам това, което сега съм гледала, няма да коментирам. Дали си го гледала? Вече то няма и значение. Да. Въпросът е в това, че тази смяна на езиците ли може да придобие, да пробие безразличието? Свободата? Свободните медии на първо място. На първо място повече свободни медии, повече независими журналисти, повече... Политическата статия е много мощно оръжие във всяко едно демократично общество. Някой възприема ли те на сериозно от така наречените прононсирани големи, свободни, независими анализатори, зависими и всякакви други? Авторитетите. Кои са те? За България ли? Например? Да, за България ти говоря. Ами до сега никой не ми е предложил работа, ако трябва да... ако за това имаш предвид. Те мислят, че ти си окей в щатите. Че аз може да съм си окей, но аз пък може да искам да правя хобби, нали? Ако това имаш предвид, дали някой авторитет ме е признал, кой е авторитет? Дай ми едно име. Тези, които се мислят за авторитети, тези, които се охраняват взаимно, тези, които образуват затворените общества, тези, които налагат една мярка, не винаги да задължително тя да е лоша. Виж, аз имам изключително такова ласкаво мнение за културтрегерите в България. Да. И мнението на, ако говориш за такива авторитети, абсолютно не ме интересува. И съм сигурна, че много от тях не ме и обичат. Но пък аз имам достатъчно много фенове, за които за мен е много по-важно тези интелигентни хора да имам с тях някакво общуване, отколкото с капацитетите. Кажи ми, преди да ми кажеш за шоуто утре, защото намирам, че това е огромна дързост, ама в хубавия смисъл на думата, да направиш в една много хубава сцена, каквато е City Stage, свое шоу със своите сатирични скетчове, което вече наистина е някаква нахалство, да ти кажеш. Спрямо в хубавия смисъл на думата, нали? Спрямо това така благоприличието на ролите, което ни е отредено. Ти трябва да следваш своите
блогърски пътища. Аз няма да казвам какво ми се препоръчва, че понякога това е много неприлично. Какво целиш с това шоу утре? Първо аз съм свободен човек и съм свикнала да правя това, което искам. И аз искам да го направя. И как очакваш да ти предложи някой работа тук? Просто не разбирам. Да. Защо го правя? Защото това е едно ново стъпало в това хоби, с което се занимавам. И защото мисля, че съм подготвена, защото имам зад гърба си десетилетия от наблюдение и учене от истинска политическа западна сатира. И знам те как правят политическа сатира и знам там хората на какво се смеят и този стил, който е по-различен, съм го усвоила, естествено с мои елементи, разбира се, приспособени към българската среда и българската народопсихология, но аз съм се учила определено от сатирици. Само искам да вметна нещо. Да. Значи едно от шоутата, които аз така следвам като формат до известна степен е Saturday Night Live. Някои хора може би го познават. Това да. Е едно вариатетно шоу. От 70-те години още е почнало и върви до ден днешно. Култово. Да, вечер. И има голям сегмент в това шоу. Той е смес. Комедийно, музикално, сатирично, политическа сатира. Също. Много смела политическа сатира. По времето на Джордж Буш старши, по времето на първата война в залива, значи той беше разкъсван от политическа сатира в това шоу. Има един актьор Дейна Карви, някой може би го познават, който го имитираше безумно смешно. Просто беше великолепен. И това, което стана, за какво го казвам това нещо? Защото Джордж Буш, вместо да се обиди или да говори глупости, да. Нали, те станаха двамата приятели. Колко ги умеят тия работи, да. Например? С кого е станал приятел? С кой Слави Трифонов, той е приятел, той не е приятел, пак отива в шоуто му. Но въпросът е, че самоиронията на един политик е изключително важна. Те дори правиха скетчове, започнаха да правят скетчове заедно. Един политик, колкото да не му харесват медиите, колкото да не му харесва сатирата, за един политик на демократично общество, той трябва да се бори да има такова нещо, защото ако той е носител на демокрацията, нали, всички казват, че са носители на демокрацията. Да, само дето Борисов мрази Христо Комарницки до степен на обрив. Жалко, че няма самоирония. И последно нещо искам да добавя в този контекст. Много често българите не разпознават сатира, като политическа сатира, просто защото нямат достатъчно материал на образци, който... Няма. Да. И те ми напомнят и кажа какво да стане. Но общество трябва да израсне, да се образова. И това ми напомня, само ще дам един пример, когато бях студентка в Щатите преди много години, аз се грижих за един дементен старец, който, като гледаше Saturday Night Live, най-различните пароди, той ги приемаше за реални. Едно към едно и казваше, гледай какви идиоти ни управляват, защо се дошла в тази държава, те ще я съсипят. И той нямаше капацитета умствения да разпознае пародията. Той има извинение, но аз сравнявам когнитивността на нашето общество с тази на този дементен старец много Затова често. Затова казваш дисекция на болния разум. Много често забелязвам, че много хора възприемат твоите скетчове на Лючинка от Долния ръб. Едно към едно. Деменция. Да речем, че това е част от нашата диагноза. Другата да я разбират утре вечер в шоуто ти. Аз ти благодаря за това общуване. Благодаря ти, Люба, Татьяна, че ме покани. Гост на живо в... Честно казвам. Продължаваме нататък. В честно казано с Люба Колезич остава да видите. Бившите кмет и заместник кмет на Младост Десислава Иванчева и Биляна Петрова на живо в студиото на Честно казано. Ще намерят ли обяснение на продължаващите лъжи по техен адрес от контролираните медии? И още... Анализ на несекващата строителна чума в София. КТБ. Петилетката след един погром. Автори са автори и потърпевши. Къде са те сега? Кой дирижираше катастрофата и какво остана след руините? Поуките вадят бившият изпълнителен директор на КТБ Георги Христов и бившият шеф на отдел кредитиране банката Георги Зябков. Конспирацията Кабелни пирати.
Един танц на акулите и дребните риби в аквариума на бизнеса с телевизия и интернет. Наказателна акция или прилапване на интереси. Велимир Алтънов, съсобственик на Кабелсат Запад и авторът от сайта Ден Нюз, Десислава Панайотова. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.